Здравейте, ние сме Катерина Костова и Вергиния Лазарова, фармацевти в аптеки Нове Фарм. Здравей, Вержи! Здравей, Катя! Днес ще ви разкажем за още два наши интересни продукта с марка Нове Фарм. Това са формулата за сън и антистрес формулата. Вержи, какво съдържа нашата формула за сън? Формулата ни за сън е комбинация от мелатонин, който е хормонът на заспиването, и синергични билкови екстракти от валериана, маточина и пасифлора. Мелатонинът, който сме добавили във формулата за сън, е много интересен. Това е естественият хормон на съня. Той регулира циркадния ритъм сън-бодрост. Освен това, неговите нива се повишават, когато навън започва да става тъмно и това ни помага да заспим по-лесно. Интересен факт е, че когато сме деца, синтеза на мелатонин е по-висок и нивата на мелатонин са по-високи. Съответно с възрастта нивата на мелатонин намаляват. Правено е интересно проучване, в което се забелязва, че при тинейджерите, които прекарват повече време на своите телефони, нивата на мелатонин осезаемо намаляват. Какво друго сме добавили в добавката ни формула за сън? Да, освен на този важен хормон мелатонин, сме добавили билковите екстракти, за които вече споменах. Пасифлората, например, установено е, че има два алкалоида в нея, които повишават синтеза на гама-аминомаслената киселина ГАБА, която е задържан медиатор. Тоест, предотвратява се превъзбудимостта, свръхвъзбудата, за да може организма да се отпусне и да заспи по-леко. Тези билки имат отношение към качеството на съня. Не просто да успеем да заспим, а да не се будим след половин или един час, да може да се наспим, да ни е пълноценен съня и да се чувстваме бодри отпочинали на следващия ден. Също така, много важно е да споменем, Кате, че продуктът не предизвиква зависимост, а и е безопасен за употреба от по-продължителен период от време. А кога е най-подходящият период от деня за прием? Приема се половин-един час преди заспиване по една капсула дневно. Какво можем да кажем за антистрес формулата, която за разлика от формулата за сън е подходяща да се приема през деня? Антистрес формулата също е един комбиниран продукт от екстракти от родиола розея, ашваганда и витамин В6. Подбрали сме тази комбинация, защото двете билки са силни адаптогени. Те са познати от години, като родиолата е известна като билката на прабългарите. Твърди се, че прабългарите именно благодарение на приема и са успявали да издържат тежките условия. Ашвагандата пък е позната от повече от 6000 години и се използва широко в аюрведичната медицина, като двете в комбинация заедно с витамин B6 успяват да балансират нивата на стрес и по един лек начин, без да се привиква към продукта, успяваме да балансираме нашето ежедневие и да се чувстваме по-спокойни, емоционално по-стабилни. А как е най-подходящо да се приема и може ли да го комбинираме с формулата ни за сън? Двата продукта могат да се комбинират, като за препоръчване сутрин да приемаме антистрес формулата, а вечер преди заспиване формулата за сън. Ако имате въпроси за нашите продукти, не се притеснявайте да ги задавате като коментар под видеото. Желаем ви хубав ден! До нови срещи! До нови срещи!